цялостно така. Това не е поетичен рецитал. Първо, да ви кажа. Това е опит успешен да промениш живота си чрез нещо, което ти дава страст. Дали е поезия, художествено изкуство, акробатични номера, ако е със страст, отваряш се към тази страст и се променя всичко. Това е част от мое виждане. Да промениш реалността. Да промениш реалността и това се получава, ако направиш вътрешна промяна в себе си. Каквото и да си купиш, колкото и пари да изкараш, единственият начин за по-богат живот и сърце, или живот, в който сърцето е щастливо, е да промениш себе си. Но не говорим, разбира се, за промяна към зло, защото промяната зло е по-лесна и неусетна, макар че и това е път да стигнеш до някъде. Пътят на щастието минава през твоето сърце и мечти. Ако последваш сърцето си и посоката на страстта си, ти ще откриеш себе си и ще бъдеш щастлив от тази промяна, която ще доведе на промяна на твоята реалност. Само тогава ще можеш да промениш ситуацията около себе си. Никакъв по-голям доход или повишение на заплатата не могат да променят твоята действителност. Само ти си човекът, който ще промени твоя свят към по-добро. Но промяната става от сърцето, не от джоба.